Мина. Аз съм Боян. Уча в Британика от миналата година. Харесва ми как танцуваме и пееме. И как четем. И как пишеме. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. На мен ми е най-любимото, че четем. На мен ми е най-любимото, че пишем. Харесвам дракончето. Трябва да спечелиш значки. 5 значки. За да порасне. За да порасне и да ни слуша и да говори. Като слушаме, като говорим само на английски, като поддържаме участие. Много ни харесва мис Тейди, защото тя ни учи да четем, да пишем. Хубави впечатления имам от мис Тейди и те се радват като идват. Имам и 2 по-големи деца, които са учили тук в Британика и затова реших да запиша и близнаците, малките тук, за да вървят по същия път. Моето впечатление е, че е по-добре да се започне по-рано, преди първи клас, с изучаването на азбуката на английски и с писането и изписването на буквичките, защото това е подготовка всъщност за моториката, която се изисква и в българското училище в първи клас, да се научат какво е класна стая, как да се държат в клас и заедно с това да могат да започнат с първите стъпки с писане, с запознаване с букви. Те се научиха на по-голяма дисциплина от към училищен процес, защото в детската градина не беше точно като в училище. Бързат да си напишат домашните, знаят, че не може без домашно. Това всичко до миналата година го проиграха, така че сега в училище нямат проблем. Всичко помогна за тази година, когато са първи клас. Те неусетно научават буквите и писането тук в Британика. Така че това, че върват заедно 2 азбуки, има своите плюсове, защото после изведнъж ще им стане по-лесно.